Чаго, Робо Нинджа, епизод 8. Добрата помощ. Нинджи, радвам се, че вече ние и Джей са живи и здрави при нас. Но това не значи, че все още сме в безопасност. Какво имаш предвид, сенсей? Джин Надакан все още е на свобода. За да е в безопасност целият град Нинджаго, трябва да го изпратим в друго измерение или да го убие. Добра идея ще е да го убием. Все пак не съм чувал друг по света да убива джинове. Ами Джей, твърде рисковано е да убием някой. Затова по-добре е да го изпратим в друго измерение. Ако искате сенсей да каже на братовчетка ми Меси да ни помогне да предотвратим проблема с Джинната Кан. Не ния. Мейси е и принцеса, и рицарка. Тя си има свои проблеми и си отговаря за своето кралство и за своя град, докато ти и нинджите отговаряте за нашия град. Ами, сенсей, не знам как ще изпратим Джинната Кан в друго измерение. Трябва да е някакво, където няма никакви хора, за да не безпокои никого. Ами ще видим как ще се справим. Някой да има предложение относно това? Аз имам. Да говорим с Таня и да я накараме да се присъедини към нас. Сега някак може да ни помогне. Както казах Лойд, вие нинджите отговаряте за тази случка. Никой друг. Даже и Таня. И аз имам идея, сенсей. Да го вкараме в някакъв меч на душите и после да го изхвърлим на... Не знам, може би на някое място, където никой не ходи. Тази идея ми харесва. Който е за, да каже аз. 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 И аз. Аз категорично не съм съгласен. И защо, Джей? Защото имам една прекрасна идея, която е много по-добра от тази на Зейн. Да я чуем. Ако си спомните приятелите на братовчетката на Кай и Ния, единия, мисля, че се казваше Лио или Лео, имаше една кола. Може с тази кола, т.е. да му вземем назаем колата и да блъснем Надакан. Аз казах, че не трябва да помагат други хора, освен вие. Аз искам само да вземем колата назаем. Добре, да видим кой е съгласен за тази идея. Аз. Явно никой друг не е съгласен. Но ни трябва някакъв меч на душите. Сенсей, в склада имаме 2 или 3, не знам колко меча на душите имаме, така че може да използваме един от тях. Добре. Кол, слез долу до склада и вземи един меч на душите. Повече не ни трябват. 2000 години по-късно. Заповядайте, сенсей, нося го. Ох! Много е тежък този меч, бе. Добре, сега трябва да отидете до дома на Надакан и Таня и по някакъв начин да вкарате Джина в меча на душите. Въпрос. Къде са Лоли и Джаксън? За няколко дена са на почивка с баща си. Вау, не знаех, че и ниндроидите ходят на почивка. Нинджи, нека се залавяме за работа. Обаче аз ще остана, защото не искам Надакан пак нещо да ми направи. Добре, ти по-добре остани. Хей, приятели! Веднъж се качих на тролея и за билета жената ми поиска, знаете ли колко? Колко? 3 лева и... Приятели, вижте какво виждам в момента.
Хей, това хлапе носи като моя костюм. И това не е най-важното. Вижте, той носи също меч на душите. Хайде да отидем да го попитаме. Хей, приятел, какво има в този меч? В този меч е заловен най-лошия злодей на света. Как се казва? Джин Надакан. Ама какво? Ти си заловил Надакан? Точно така.